За тази цел използваме псилиум, 4 яйца, сусам, сол, набухвател и кипяща вода. Разбиваме 4 яйца с 1/4 чайна лъжичка сол. Разбиваме до хубаво разбиваме. Добавяме 40 грама псилиум. Също разбъркваме добре. Добавяме набухвателя. Добавяме набухвателя, половин чайна лъжичка. Също така добавяме и кипяща вода 40 грама. Забиваме добре с фолио и оставяме на 10-15 минутки, за да набъхне. Така получената смес разделяме на 6 равни части. Разделяме на 6 питки и поръсваме отгоре с малко сусам. Питките са около 50 грама всяка една. Печем на 180 градуса за 10-15 минутки в фурната. Много добре изпечени, мекички. И така може да направим една бърза закуска с тях. Намазваме с Филаделфия, слагаме едно парче марула, слагаме кашкавал, слагаме лундза, слагаме една кисела краставичка и ситно нарязан лук. Оформяме бургера и се наслаждаваме на приятния вкус. Приятен апетит!